Започнаха археологическите проучвания на ранно средновековното селище в местността Петрова Нива в археологически резерват Споряново край село Свещари. Разкопките се провеждат за 15-та поредна година. Финансирането на проучванията е осигурено от Министерството на културата по проект на Историческия музей в Исперих и Софийския университет Свети Климент Охридски. Ръководител на проучванията е главен асистент доктор Елена Пенчева. За момента имаме разкрити структури, които се отнасят към късната античност, жилищни сгради, ями, хранилища. Обитаване в ранното средновековие, което е едно средновековно селище, основните жилища, в което са вкопани. И най-късният етап всъщност се състои от наземни структури, от една голяма верижна сграда, жилищни помещения и вероятно производствени съоръжения, свързани с обработка на желязо. Находките са обичайни за обитаването по това време. Битови предмети, прешени за вретено, костени инструменти, съдове, разбира се, и различни обковки за дървени обкови по жилищата. На обекта своята практика провеждат студенти от трети курс, специалност археология към Софийския университет. Както всяка година, неизменна част от екипа са и археолозите от Историческия музей в Исперих, Мария Николаева, Теодора Василева и Християн Узунов. За находките, открити по време на проучванията, се грижи Юлиана Събева, реставратор в Исперихския музей. Археологическите проучвания на обекта ще продължат 20 дни.